През последните години измамите с осигурителни права зачестяват. Това каза за новините ОНР заместник-председателят на Българската стопанска камара Димитър Бранков. Включително ползване на права при фиктивна неплатежоспособност, ползване на други права, да речем от фонд гарантирани вземания за неплатени заплати, включително ползването на този ред за получаване на обезщетения, практически тогава, когато не е полаган труд, практически не са внасени осигуровки, но се ползват правата не само за пенсионни права, но и за краткосрочните обезщетения. Да речем за временна нетрудоспособност, за майчинство. Преди 4 години работодателската организация предложи законодателни промени с цел да не се придобива право на пенсия, ако не са внесени начислените осигуровки. Според сега действащият кодекс, такава мярка се прилага спрямо самонетите лица. Тази възможност осигуровки да бъдат начислени, но неплатени, след това да бъдат ползвани права за съответното осигурени лица, за съжаление се използва в такъв тип измами от практически в сговор между осигурени лица в кавички и съответни осигурители и работодател. Включително фиктивни фирми се регистрират с такава цел. Според синдикатите обаче, ако това предложение се приеме заради некоректните работодатели, ще се наказват работници, от чието заплати са удържани пари за осигуровки. Това означава, че човекът заради некоректния си работодател няма да има право дори на пенсия, дори на тези мизерни български пенсии. Това, разбира се, за нас е категорично недопустимо. Събирането и контрола на осигуровките се прави от Националната агенция за приходите. Видяхме как се организира акция Хоро. Акция, която е според така корпоративните практики таен клиент. След като могат да проследят дали не се укрива 1,50 от самодеен състав, със сигурност могат да проследят дали една фирма не източва НОИ с некоректни практики. Ако една фирма не плаща осигуровките на своите работници, НАП може да я провери още на втория месец, след като е спряла да внася задълженията си. При такъв контрол няма да има фиктивни дружества, категорични с синдикатите.